Здрави зрители! Вие сте с предаването Феномена Странджа. Аз съм Георги Николов. Днес нашето предаване е посветено на една трагична дата за Бургас и за българската общественост. Това, че днес се навършва 5 години от кончината, по-точно на 12 януари, от кончината на големият бургаски и български писател Киро Дженков. Гости в нашето предаване са господин Манол Манолов, член на Съюза на българските писатели, също така и негов и редактор на неговите книги, на господин Киро Дженков, също така и господин Никола Бошков, издател на всички негови романи, и господин Петър Будуров, гражданин и приятел на господин Киро Дженков. Господин Манол, започваме с вас. 5 години след кончината на Киро Дженков. Какво му да кажем? Какво да си спомним за него? Ами аз съм написал един текст в тая книжка, моята книжка, която е прясна, която също е издадена от издателство Божич. Ами ще го помоля, за не която... споменаваме фирми. Добре. Извинявам се. Да видим какво съм написал за Киро. Кирчо Дженков остави наистина празно място сред себе си. Веднъж го подкачих да предложи някаква идея, за да спечелим пари. Трябва да се направят и ние избори, на тях да се изберат честни хора и парите ще дойдат сами. Отговори Киро. Аз го засякох, че подобни глупости не са най-добрата притурка към хубавите книги, които е написал. Той се сконфузи, защото в кафенето беше и някаква дама, която до тогава го гледаше с телешки възторг и рече, че за честността на никого от познатите си не може да гарантира. В това число и за твоята, ухилим се той. Признах му, че самият аз не гарантирам. Той ми призна, че няма никакви способности на предприемач, обвини турското робство и комунизма и си поръча малък джинстоник. После взаимно се съгласихме, че колкото човек е по-смотан и мързелив, толкова по-блестящо оправдание намира за неудачите си. Милият Киро, докато съм на себе си, няма да го забравя. Да му е лека родната пръс. Ние с Киро се знаем от 1974 година. Той тогава ми сподели, че пише исторически роман за времето от Първата българска държава, както я нарича сър Стивън Рънсиман, от времето на Първата българска империя. Един англичанин признава, че и българите са имали свои империи, своя империя, ние още не щем да го разгледаме това въпрос по-подробно. Киро се беше заел да го разгледа въпроса, написа прекрасни книги за това време и щеше да напише и още, но смъртта не го отне, е така. Докато си правихме майтап, докато се шегувахме с нея, тя дойде и най-тихичко си го взе. А че Киро беше зевзек, си личи и по този спомен, който ви прочетах. Какви ли не сме ги приказвали, колко смях ситен са отронили неговите устни. Жалко. Жалко за него. Господин Бошков, вие като негов издател, 5 години по-късно,
Търсят ли са неговите книги? Ма, или не, просто спомен за него първо и преди да влезе в нещата, ако нямате нещо против. Ами с Киро Дженков сме родени в едно село, Стефан Караджово. И се знаем от малки, не се казва. После за известно време живота ни раздели, докато някъде към 2000-та година, нали, той дойде при нас, ние вече бяхме започнали работа, нали, той дойде и започнахме да го издаваме. Дойде първата му книга и всъщност той беше виновника ние да станем издателство. Защото фирмата тогава се занимаваше с книгоразпространение. Ще издадем, казва, Дяволския друм. Аз в първи момент не бях много съгласен, защото, нали, не бяхме се занимавали с такова нещо. Само с книгоразпространение. И започнахме с Киро, Дяволския друм. Граднахме си с Киро, сега си спомням, като е сега. Манол тогава работеше възпитател в Вехтито, в общежитията. И отидахме с Дяволския друм и Булчинското гробище там да работим. И така. Тя стана много хубава книжка. Той е уреза там, което трябваше да се изхвърли. И сега той изхвърленото трябва още един автор да вземе и да направи втори том. Обаче аз не мога. След това започнахме. Един по един. Стигнахме до Тервел. Еркисията, най-големия строеж през средновековието в Европа. От Мандринското езеро до река Съзлика, 5 км преди Свифлев Марица. Нали? И според най-новите изследвания, някъде към 150 км. Огромен строеж. Защитен вал, граничен вал, с митници, падащи мостове. Българските владетели са защитавали добре земята си тогава. И на нас тая работа ни хареса, издателството. Значи, и на мен още повече ми хареса, защото историческа литература и романи читат всички българи, от всички политически окраски. И това е едно нещо, което нас ни обединява. И затова започнахме историческите автори да посрещаме по-добре така. Краеведски книги при нас също са на почет. Нали? И Дженков, той беше там при нас като емблема на... Като част от... Да, но той ние работихме заедно. Да. Нали? Манол и той, и другите автори. А той, както казва Манол, той си е така емблематична личност. Той събираше всички писатели и пишещи от Бургас, идваха при нас. Нали? И това беше до момента, докато Господ не взе. Да, както казваше той, Ники, аз тръгвам по най-отъпкания път вече. Няма повече. Нали? Това ми боли, това ми боли. Аз, нали, не вярвам. Обаче сега, като се чувствам и аз така, викам, сигурно е бил прав. И изпратихме го всичките заедно. После стана дума на писателите и те си прибраха там, де си казва под покрив. Нямаха си место. Но въпросът е, че Киро Дженков, както казвам, но остави така огромно празно место след себе си в така колектива на бургаската пишеща бухема. Ай, вашето не е. Да. Господин Гудуров, някой ваш спомен с... Аз имам много спомени с Киро. Лека му пръс.
Сега хем ми е мъчно да се спомням за него, защото аз все още продължавам и много пъти сме го коментирали с вас. Все още продължавам да мисля, че той имаше още много работа да свърши. И може би щеше да я свърши. Защото Киро беше човек, който беше много скромен, много приветлив. Имаше едно специално излъчване. И за разлика от много други български писатели, пък и световни писатели, които съм гледал за тях предавания, той не обичаше да стои под прожекторите. Той обичаше нощно време да пише нови и нови и нови и нови неща. И доказателство е тук наредено на... Това е една част само. Една част, да, една част. Другите тиражи са изчерпени. Аз винаги съм го нареждал и приживе съм му го казвал това нещо. Той не обичаше да му се говорят такива неща, но възприемаше ги. Понякога сме се спречкали за начина на живот и така нататък, така нататък, като обикновени хора. И аз винаги съм му казвал: Кире, имам чувството, приятелю, че още имаш доста неща трябва да напишеш, защото аз, като е един просто смъртен човек, те нареждам тебе като читател до най-големите тия писатели български. Доколкото знам, той имаше среща с някой от тях. Разговарял е с някой от тях. Да, и с Антон Дончев. Аз съм чувал мнение, да, лично от Антон Дончев съм чул мнение за него. Че това е една личност, която ще остави след себе си исторически романи, които с риск да се навлека неприятели от така наречената интелигенция, но ми се струва, че тези романи ще дойде момента, когато те ще се изучават и от децата, от учениците. Защото тук в тях има огромна истина. Огромна истина за историята на българския народ. И него ще го запомня само с това, че той, когато се събирахме и когато сме били заедно, той никога не говореше за това, което е прави нощно време. Но винаги ми казваше: докторе, аз работя нощно време. Аз напълно го разбирам. Значи тая информация, която е дошла при него, тя не идва случайно нощно време. Тогава най-изкристализират всички тия неща. Тук има хора, които ще го потвърдят, може би, това нещо. И аз се гордея с този човек. Гордея се с неговите книги. И се гордея с това, че съм го познавал. Но в същото време изпитвам една голяма мъка за това, че той като че ли трябваше още да напише. Още трябваше. Но, както каза Манол, божа работа. Аз също искам да кажа някои думи, т.е. един спомен, който след като отчитаме, че е годишен и наистина трябва да си спомним за него. Бяхме с колегата, господин Николай Василев, и ходихме у дома много малко време преди да почине. И малко са такива големи хора, които могат да се шегуват и със смъртта. А той точно беше в последните му дни на неговото пребиване на този свят и той се шегуваше. Шегуваше със смъртта. Колко хора могат да го направят това? Малко са. Аз съм в болницата. Ходих и беше останал 40 кг, дърги имаше и толкова. Да. И пак се зевзече за смъртта. Да, това е голям от дарба да можеш да се шегуваш дори със смъртта, когато знаеш, че тръгваш по така наречения оттъпкан път. Най-оттъпкан. Да. Но да се върнем върху творчеството му. Господин Манолов, вие по-добре сте запознат с творчеството. Най-сериозният читател съм аз. Да. Редактор. Всичко това съм учил по няколко пъти. Да. Не един път само да прочета книга. През вашия поглед като значи, творчество. Когато Киро ми дадеше роман, нов роман за редактиране, аз сядах и най-напред си го четях и така за удоволствие. Без химикал, без молив. И вече като го прочета, да придобие така цялостно впечатление, и говоря с него, викам: Киро, тук си успял, тук не малко, даже имахме там едни спорове, той беше направил един евреен виш сановник в Византия, в Източната империя, викам: тя е християнска империя,
и императора няма да се съгласи да го направи този евреен виш сановник, ако той не приеме християнство. И след това вече вземах молива и почвах да чета за грешки, за редакторски там. Да, аз почти стилови забележки съм нямал към Киро, защото е един от най-добрите познавачи на българския език, които аз познавам лично. Например, най-добрият познавач на българския език е Иван Вазов. Иван Вазов е употребил 47 000 думи в своето творчество. На второ място идва вече Йордан Йовков. С само 21 000. Сега на Киро едва ли се намери кой да му брои колко думи е употребил в творчеството си, в тия 13 книги. Но и те няма да са малко. 14, ай не бъркам. Кое? Книгите му 14 или са или 13? 13. Да. Още първата му книга, Дяволския друм. Значи той, Дяволския друм беше едната новела, а другата беше Булченството гробище. Като я прочетах, разбрах, че има един голям, завършен, истински писател. Така дебютира Генчо Стоев с своята книга «Цената на златото». Така дебютира и Киро Дженков със своята книга «Дяволския друм» с тези две новели. Прекрасно. Без кусур. Работа без кусур. И след това се заредиха Песента на пещерите. Сега аз той си замина, не можаха да се разплатим. Аз му дадах едно заглавие на юг от Хема, тук за Тервел. Аз му го дадах и той ми обеща, че като закъсаш и ти за някоя твоя книга не можеш да си намериш заглавие, аз ще го върна. Века. Но Господ си го взема преди да ми се издължи и като насъбере Господ, първата ми работа, която ще направя там на небето, е да си потърса заглавието. Господин Бошков, вие също сте запознат доста с неговото творчество. От къде черпеше вдъхновение и една голяма част от проучванията си? За да черпи в вдъхновение, първо трябва да има желание, трябва така да е възпитан. Ние, там от Стефан Каражол, говоря хората от 45-ти набор до 50. Да. Всъщност, до 50. 1958 година стана едно голямо събитие там. Просто оправиха площада и сложиха един огромен паметник на Стефан Каража. Като самия площад влиза в ансамбъла на паметника. Постамент, монумент, статуя и аз като смятам, от 45-та година до 58-та Дженков е бил 12-13 години. Нали? Той е бил там. И всъщност повечето от децата, ако не и всичките, израснахме в сянката на паметника на Стефан Каража. Не. Там си имаше всичко. Имаше си минерална вода на паметника, место, където да си играе. До паметника имаше една търговска сграда, която я строиха 10-12 години. И там беше бойното поле, където играеха. Като си умрят, излизат да почиват на паметника, след това организират се на бойни групи и играят в това. В този строеж, защото те не го работиха, а пък той строеж се стои там на средата на това.
И така, всъщност, той като малък е слушал разказите на старите Стефан Караджовци, нали? От друга страна, самият Дженков е от рода на Стефан Караджа. Точно така. Значи, няма нищо случайно в случая. Няма нищо случайно, защото той си е такъв. Тоест, трябва да има... Патриотично така възпитан. И за това, където седнем и където станем, той си знаеше неговата тема. Историята. Разказва, голям разказвач, разказва увлекателно. Даже аз не съм бил свидетел на той, обаче разправят хората около него, че и той потвърждава, че когато почнала да разказва нещо, хората изтървавали влака. Има един такъв. Да. Хората изтървават от влака да го слушат. Че и след това се ядосват, обаче няма никъде. Той е голям разказвач. Но въпросът е, че той, когато донесеше един ръкопис, то се личи, че всичко е написано старателно, на примависта, без никакви поправки. След това вече, когато отиде при редактора, господин Манолов, той се слага забележките, нали? След това си връща при нас ръкописа, ние ги вкарваме грешките, нали? След това пак вадим носител и Дженко вече се казва тежка дума, признава ли, не признава ли забележки на ново, но в повече случаи ги признаваш. Защото Манолов е главният редактор. До споразумение. Той беше много... Абе, с него можеш да се работи. Абсолютно. Но въпросът е, че говориш, той каза, Иван Вазов толкова думи, другия, Йордан Йовко толкова думи. Дженков му смятахме работата до едно положение, не знам до кой роман, беше минало над 2 милиона интервала. Това е само без да се смятат разните носители, поправки, добавки, притурки, да де се слагат, изобщо огромна работа. И така, ние си ги уважаваме авторите на исторически романи, даже поканихме от Пловдив, нали, точно тук, да. Токорас Исто, нали. Има още една авторка в София, пак. Нали. Да, трябва да се възпитава, родолюбието. Сега е място да кажа, че единствената телевизия, която обърна внимание на този автор, това е вашата телевизия. ЕРН, канал 0, как се точно. Да. Да. За което голямо благодаря. И Стоян Георгиев, нали, в неговото предаване няколко пъти го поканих, да. Господин Будоров, за вас трябва ли тези книги да се изучават в училищата? Защото това може да се каже, че е съпътстваща литература за нашата история. Аз и преди малко го казах и друг път съм го казал и при живе на Киро съм го казвал това нещо. Ние сме имали много разговори. Аз винаги съм го казал, пиши, защото това, което го пишеш, един ден ще го учат децата на България. Аз съм сигурен, че това ще стане. Защото прочитайки тези негови писания, има много съвременни неща, които все едно, че слушаш препирните между сегашните политици, такива е имало между Кановете, между техните наследници. И забележете, Киро много добре отразява един проблем, който малко писатели го правят в последно време. На какво се крепи властта? На кражбите, на алчността, на ограбването на народните богатства, на политическите убийства. Защото те политически убийства не са от сега. Те са още от време, оно от това време. И на това, че в тая книга Кардам
ми е направило много силно впечатление нещо, което го има отзад на книгата, него мисъл, която е писал той, за Кардам. Той не погледна и дори тук в двореца. Видя ли някога, че вие кръците на ешдемететата седите редом с правосъдниците кански? Кардам бе милостив владетел. Живя в мир и разбирателство всички нас и с ромеите се спогаждаше, но към аварите и франките поглед не отправи. Е, това нещо трябва да го прочитат сегашните политици, на които поглед са обърнати само на Запад, към тези, които ограбват и Европа, ограбват и света. Ето, значи, Киро умееше да ги предава исторически верно нещата, според моето мнение, но умееше и да вплита проблемите, които много умело и Манол ги е редактирал. Той за това е от рода на Караджата, защото Караджата преди 150 години писа точно това нещо за Западна Европа. Така ли е, господин Бошков? Да, разбира се. Да. В фахийско предание, на Балачо Нейков, там има едно творение, Крепостта Мара. И там, понеже тая книга също я издадахме ние, съставител е Румян Оломонова. Нали? Много хубава книга. Значи там има една мисъл на Стефан Караджа, която... При повече 150 години. Да. Тази година се навършва 150 години. Много верно отразява. Беше положението тогава и ако се направи някакъв поглед за сега... Аналог за сега, да. Няма разлика. Няма разлика. Никаква разлика няма. Да. Става въпрос за как европейски... Човека не се променя. Не се променя. Или ако се промени, то е към по-злошо, но не в никакъв случай към по-добро. Но виж какво... И ние сега всички приказваме тук за Киро как... Преди години Кирчо Дженков заяви, че докато не попадне и той сред българската политическа прослойка, там почтеност и благородство няма как да се срещнат. Заразата ще тръгне от мене и ще я обхване цялата. Хилеше се Киро. Той, разбира се, се занасеше, защото умееше да се шегува. Днес обаче пространството, реално и виртуално, е пренаселено от личности, които непоколебимо се вярват, че видите ли, само те липсват начало на нашата общност, за да заживеем като в рая. Бррр! И нещо да добавя, ако ме разрешите. А страшно е, Боиле, щом крадец и правосъдник приятелски повдигат чаши. Докторе, предполагам, че не правиш аналогия сега, но нека да се върнем. Не. Аз не само, че правя аналогия, но я правя и нарочно тази аналогия, защото хора като Киро Дженков вече липсват и писатели като Киро Дженков липсват на България. Бе, има. Много от писателите сега се ръководят само от финансовите си подбуди, ръководят се от това, как ще ги потупат по рамото управляващи и така нататък. Защо? А Киро не беше от такъв. Значи ние канихме скоро и правихме една среща с един пловдивски писател, където, да ви кажа честно, отдавна не бях виждал да се припълни залата. Имаше над 150 човека в залата. И дойдоха всички да стиснат ръката на този... На писателя. Токорас е 100. Да. Това му е псевдонима. Да. Да. Иначе е Стоян Светкашки. Да, Стоян Светкашки, да. Но да се върнем, защото тази година, освен, че честно, че отбелязваме тази годишна 5 години от кончената на Киро Дженков, светла да му е паметта. Светла му е паметта. Да. Все пак и се навършват и 1300 години от голямата битка на Тервел срещу сарацините. И дори има идея, която сигурно тук този месец ще бъде осъществена, с съдействието и на общината, и с господин Николов. Започваме да правим един инициативен комитет, в който ще участват доста интелектуалци, професори, журналисти, хора, които наистина, за да може да се почете
И за това можем да кажем, че Киро Дженков беше предтеча на всички тези неща. Той щеше да бъде на първо място в списъка на този комитет. Вашето мнение, господин Манолов, трябва ли да има такъв инициативен комитет за чест на 1300 години? Разбира се, Тервел, не знам кой папа, излезе ми от ума името на папата, който го нарича спасителя на Европа, Тервели. Спасителя на Европа от сарацините. Иначе както, примерно, Испания беше завладяна от маврите и трябваха там много години, много векове да се отърве от тях. Ако цяла Европа бяха завладяли сарацините тогава, арабите, сега нямаше да говорим за християнски народи. Всички щеш да бъдем с брадини, с чалми. И това не се е случило благодарение и на българския Кан Тервел и неговите прекрасни конници. Да, с неговата армия той разбива, да, той разбива сарацините, които са над 200 000 човека около Константинопол. Да. Те висят като дамоклев меч над Константинопол. Да. И ако Тервел не са е бил намесал, не се знае да каква ще да бъде историческата, днешната европейска историческа карта. Да. Господин Бошков, трябва ли господин Дженков да бъде почетен председател на този инициативен комитет според вас? Ами това е много хубава идея. Да. Но аз искам да кажа и другото, че точно Тервел, точно Кан Тервел, някой казва, че бил цар, няма да се влизам в това, точно Тервел... Той е преди всичко светец Тервел. Да, става въпрос, че Киро Дженков написа първото художествено произведение за Тервел. С художествени средства, с средства на на литературата, написа той двутомник за Сюбий Тервел, Хан Тервел. Значи, после започнаха да излизат и други за Хан Тервел. И така, че съгласен съм Дженков да бъде почетен председател на този инициативен комитет, ако са съгласни други. Да, разбира се. Има ли такъв вариант един човек, който напуснал нашия свят, да бъде почетен председател? Сега Иван Вазов е почетен председател на Съюза на българските писатели от 1913 година, когато създаден Съюза, до 1921 година, когато умира той Вазов. Но един човек, който е напуснал нашия свят, какъв председател, каква председателска роля? Аз се мисля, че председателя трябва да е жив. И почетен дори. Председателя, да, но защо? Нас, почетен член на нас, обикновените хора, не трябва да знамена, господин Манолов. Добре, хайде. И Тервел е починал, но той е светец. То, за да бъдеш светец, трябва да си починал. Жив човек светец не може да стане. В рая жив не се отива. Да, но... Тървил да е в рая. Но, примерно, за да така да... Да профанираме една идея, ешен няма. Защо? Еми, защото така, защото не бива да бъде председател такъв човек, който го няма между нас. Сега, нас Радоянов го бяхме направили почетен председател на нашето дружество. Но той се отиде. И не вярвам вече да има такава длъжност почетен председател в нашото дружество. Може, щом казвате ви. Щом казвам аз. Но ще го предложим, мислим ние. Ние ще го предложим, а пък хората ще преценят. Значи може и да е глупост, но вижте. Но щом преценят хората, ще пригърнем и ще я приемем. Разбира се, да. То с Дженков това е традиция, защото там един от така капацитет искаше да предлага Дженков на негово име да бъде кръстен на улица, докато беше жив, например.
Така че... И на Кирил Христов са предлагали да закръсти улица, докато е жив. Обаче тя била много къса улица, той каза, така малка уличка, вика, не би трябва. Нещо по-голямо, вика, ако намерите тогава. В Древния Рим са обожествявали живи царе. В Древния Рим? Ти сам казваш, че си християнин, нали така? Ма преди малко ви казах, че хората не са променили. Ти си християнин, остъйма мене. Да? Ти казваш, аз съм християнин. Господин Манолов, за какво спорим в момента? Казах ви само факти, че в Древния Рим просто е имало обожествяване на живи хора. Имало е. Добре, тогава къде как, е проблема? И какво трябва да направим? Те като са оглупявали и ние трябва да оглупим. Така? Това са ваше мнение, господин Манолов. Това е мнение на... Вие, щом си толкова умен човек, няма християнска душа. Няма християнска душа, която да свали шапка пред такова обожествяване на живи хора. Пред човешко обожествяване. Значи, една от християнските заповеди е да нямаш друг Бог, освен мене. Така. Прав е, господин Манолов. Значи, може да се предложи като почетен член, смятам, че няма проблеми, защото той беше един от първите, който говореше за хан Тервел, нали, че трябва да му се отдаде. Даже ние сме говорили много пъти, защо няма паметник тук на територията. Всички знаят, че хан Тервел е тръгнал тук. Защо няма паметник? Имаме всякакви паметници, обаче на него нямаме, защото просто много хора от общинския съвет не са наясно с тези неща. Сега, Кирил Дженков е жив с това, което стои тук на маса. С неговото творчество той е жив. Творчество. Като почетен член може, но аз съм съгласен с господин Манолов, не може да се издига покойник за почетен председател. Първо, това е нещо, което не е в реда на християнските неща, но като почетен член, аз напълно съм съгласен и смятам, че е редно това да стане. Аз се спомням, когато приеха Христо Ботев за член на Съюза на българските писатели посмъртно. Спомням си, когато приеха Димчо Дебелянов за член на българските писатели посмъртно. Но по-важното е ние да работим, всички, които сме живи за сега, и неговите приятели, и неговите съратници, и хората, които са слушали неговата идеология, неговите изказвания и мненията по всички въпроси, за мен е по-важно да се направи всичко възможно това нещо да се изучава от идните поколения. Защото това е много важно. Това са романи, които не всеки може да ги напише. Аз имам възможност да се познавам с един от големите български режисьори, Людмил Стайков. Даже днеска му честитихме така новата година. Аз съм при една среща съм говорил за тези романи, да. Той ми каза така, ако имам живот и здраве, аз ще дойда специално в Бургас и ще се заинтересувам. Ако можем да направим нещо за сега от тези неща да се филмира. Тервел. Да. Доколкото разбирам, господин... Значи Киро беше прекрасен баталист. Баталист беше, да. Точно така. Той беше прекрасен баталист. Баталните сцени бяха при него нещо уникално. Стихия бе. Да. Значи той само Йордан Йовков и Киро Дженков от българските писатели могат да рисуват така потресаващо батални сцени. И... Да речем, ако се намерят пари за един филм защото... като Тервел, значи той ще бъде своеобразно... Естествено, той се нареди спокойно до покръстването, до време разделно. Този повод, доколкото аз разбирам от новините, пък може би ще бъде смятан да го поканим господин Георги Манев, разбирам, че той започва да събира ресурси, за да прави филм за Тервел. Даже аз ще ти направя едно предложение конкретно в това предаване. Нека правя го с моята си лична отговорност. Ще направим разговор с академик Людмил Стайков, да го поканим и него за член на този инициативен комитет. Да, разбира се. Чудесно. Такива хора трябва. Това е един прекрасен режисьор. Той е оставил за себе си най-големите български филми, батални филми, които... Да, бе, именно. Затова казвам, това ще бъде много по-голямо признание за Киро Дженков. Защото, действително, направата на един такъв филм ще остане вече наред с романите в историята. Нали? Зависи от хората. Значи, аз за това казах, че... Естествено, това е зависи идея. Кои хора ще влязат в този комитет. Как ще прегърнат идеята. Защото това е голямо събитие. Кантервел заслужава това нещо.
Абсолютно, да. Плюс това той събитие. Да. Той събитие в големия Прокоп. Значи, след като го правят кесар и той построява Еркисията, или така наречения големия Прокоп, на турски Еркисията, Юстиниан идва с голяма армада, слиза на Анхиало, спира на Анхиало и след това тръгват за Ямбол, за Диамопол. Обаче Тервел с войската го пресреща точно до термите, до минералните бани. Да. Аквакалиде. Да. Аквакалиде. И той там до сега не съм чул някой да е споменал, че нещо е станало там. А то е станало такава голяма битка. И там, в тая битка, след като го побеждава, после те са се срещнали, нали, според Киро и според хрониките, и Юстиниан чупи меча си от стената на Анхиало и му обещава повече да не го притеснява. Обаче, като се връщат после и там го свалят. Кой? Да, да. Точно за нещо. Те го убиват втория път. Първият път му режат носа. Да. Втория път решили, че по-сигурно е главата му като ударя, няма да прави повече. Да, цяла област дава на българите. Да, точно това нещо е, че Бургас тогава влиза в пределите на България. Да. Да. И всъщност остава зад големия Прокоп, зад Еркисията. Те не могат да минат през нея, защото той е бил страхотен. И зато и с кораби само на Анхиало спират, тръгват за Ямбол, зад той е отбранителен вал, но тук при термите всъщност направо ги побеждават. Да. Ги пленяват, ги побеждават и така. И все пак ние сме се събрали да отчетем, или т.е. да почетем паметта на Киро Дженков. Господин Манов, трябва ли да се предприемат някакви действия, примерно дори от вас, от Съюза на български писатели, да се предложи за някаква награда, дори посмъртно? Каква награда, например? Не знам, в Бургас има награди. Вижте пълно. Награди само за живи, братко. Тя като в Бургасите награди са като Нобеловата премия. Тя се дава само на живи хора. Някой казва, че през 12-та година е имал голям шанс да я получи Пенчо Славейков. Обаче той умира на 28 май 1912 година, а те се дават през Исента. Господин Манов, не съм напълно съгласен с вас, ще ви кажа защо. Защото, например, общината даде една голяма възможност да се издаде Петко Росен и, например, се направиха няколко хиляди екземпляра от книгите на Петко Росен. Ето това също е вид награда, защо да се разпространи по този начин неговото творчество, също е вид награда. Аз съм съгласен. Ако нали, намери някаква обществена институция, ако намери, ако реши да отдели пари, да издадат култовите книги на Киро. Най-добри. Например, тази година е Тервел. Защо? Да. Това е нещо добро. И да се разпространи, да се дава като награда тая книга за това. За заслуги. Да, към нашия град. Съгласен съм. Може. Господин Бошко, вашето мнение? Ами, моето мнение, аз съм за, обаче всъщност ние можем да вземем си една такава инициатива и да се предложи, което смятам, че това е чудесно. Обикновени граждани бихме могли да вземем с такава инициатива. Това е чудесно. Аз съм за. Подписвам са първи. Подписвам са първи. Да. Господин Гудуров. Това е напълно възможно и начин има, само че трябва да се подеме инициативата, да не остане всичко на масата като приказки. Аз можех да кажа и повече, обаче аз нямам право да кажа, защото съм издател. Съдържаш и авторските права. Да. И не, аз съм издател и зато и отговарям така срещу. Може, трябва да се подеме тази инициатива и да се направи предложение. Да, това ще бъде една своя награда за господин Дженков, защото нали, аз също бях приятел с господин Дженков и то бяхме големи приятели. Така си мисля поне.
И смятам, че се заслужава. Но като всяко нещо, което има начало, има и край, и защото наближаваме. И това е всичко хубаво, има край. Да. По няколко думи с как да го запомним и хората как да го запомнят господин Дженков. И аз да кажа няколко думи. Да, почваме да. Значи, моя син, големия ми син, като му казах, че той един ден ме пита, абе Чичо Киро, вика, откъде е Лолун, бе? Вика ми от село Стефан Караджов. Вика, ти знаеш, вика, че той много ми прилича на Караджата, вика. Да. Само, че Караджата като млад, той Караджата не е имал време и да остарее човека. Вика, ами той вика ме от рода на Караджата. Абе, вика, аз. Вика, се са, така мислих да ти кажа, че бе Чичо Киро много прилича на Караджата. Аз искам да го запомня като така човек, който прилича на Караджата, човек, който има страхотно чувство за хумор. Аз обожавам хората с чувство за хумор. Човек, който е много съвестен в книжовната си работа. Например, Киро имаше една така приказка. Аз съм прочел повече... Не! Аз съм написал повече книги, отколкото съм прочел. Да, той го той казва, така казваш. Да. Не беше вярно. Не беше вярно. Нещо. Ама вика пък колкото документи съм изчел. Да. Брой нямат и чет нямат. Значи той всичко тук, цялата историческа тенденция, той беше прочел всичките хроники. Които са стигнали до нас, за да бъде максимално близък до историческите, истински исторически, автентичните исторически събития. И голям приятел, аз винаги можех да му взема пари назаем, да се направя, че съм забрал и да не му ги върна. Но това са вече подробности. Няма да се очуда. Господин Бошков, как да го запомня? Аз, според мен, той не може да се забрави, първо. Понеже той е винаги пред мен, сложил съм го, там и книговезенцата, където работи, портрети, разбира, има. Долу в книжарницата. А относно портрета на Стефан Караджата, аз имам и друга така идея, че всеки един който се смята за добър българин, ако погледне в очите много внимателно на този портрет, може да се познае себе си. Очите приличат на всички българи. Да. И така. Господин Бодуров. Аз съм го запомнил с това, което казах как в началото. Хората да го запомнят? Как хората да го запомнят? Значи хората могат да го запомнят за сега само с творчеството. Тези, които не го познават. Творчеството и аз предлагам по отношение на това, което говорихме преди малко. Да влезем във връзка с общински съветници, които могат да вкарат докладна записка в общинския съвет за гласуване на сума за разпространение примерно на двутомника Тервел. Защото той сега е най-актуален в момента и факта, че той е единственият писател, който пише за този кан. Това ще бъде едно голямо признание към неговия дух, към неговата памет. Няма невъзможни неща. Общината... И една такава изработка, като да, тая книга. Общината има възможност, за да може да се направи едно разпространение на тази цялата история на Кан Тервел. Да. И другото голямо признание, което аз го предложих, то е много трудно, но аз знам, че има пътища да стане, да се филмира по някакъв начин този... Тая двутомна история, защото действително за всички наши ханове, царе, известни и децата знаят. Но за Кан Тервел идните поколения, които са сегашните, младите поколения малко знаят. И това, това ще бъде признанието. И ако един ден, аз съм сигурен, че това ще стане да влезат, да се изучават някои от тия неща, защото... Е, трябва да мине малко време. Да, ма то признанието не идва веднага. Особено при нас българите. Той не е редно. Не е редно, да. Той Далчев, дето казваше, че
истинската слава на един творец, тя е посмъртна слава. Да, докато ние сме живи, ние сме негови приятели, какво ще кажа? Точно така. Точно. Той вече е 5 години. Които му приятели ще държим за неговата слава, за... които пък не му са приятели, които са негови зависници, ще принизяват колкото са може повече делото му. Но след като, дори и приятели, след като намираме време да отделим от нашето време, да отделим и възможности да го почетем, а плюс това, ето моето мнение в края на предаването, искам само да кажа няколко думи. Не знам дали е съвпадение, дали е Божията промисъл, но, примерно, тази година се навършват 5 години от кончината на Киро Дженков, но тази година се навършват и 150 години от кончината на Стефан, на Стефан Караджа. Нека да помним, че винаги, когато ще отбелязваме годишнина от кончината на Стефан Караджа, ще отбелязваме годишнина от кончината на Киро Дженков. Да. Те са взаимно свързани. Господ да пази България. Амин. Амин.